Ако е загрята, отваряте прозорците, за да може да проветрите все пак колко и слагате да влиза отвън въздух и да включите климатика. Като настроите жалузите, трябва да винаги да почиствате. Другото важно нещо, което трябва да направим, е да почистите. Поставяте ръка на жалузите и трябва да ги усещате, просто температурата трябва да показва под 10. Връща от изпарителът, който е вътре в купето. Обикновено тази тръба трябва да е знак за лошо работещ климатик на автомобила, е когато чувате много често. Здравейте хора! Лятото е в разгара си, сезонът на отпуските отдавна започна и така всички от нас се отправяме към Черноморието или пък към Гърция, а някои от нас и към планините. Всички използваме нашите автомобили за придвижване до там, така че за тази цел ще ни трябва много добре работещ климатик, защото в противен случай рискуваме пътуването да се превърне в някакъв ад, нещо доста ужасно, предвид жегите, които настъпиха напоследък. При 40-45 градуса просто е немислимо да пътувате на дълъг път без климатик. В това видео ще ви покажем как да използвате климатика правилно, така че да подобрите ефекта му. Второ, как да поддържате климатика в добро състояние. И на последно място, как да установите дали вашия климатик работи добре и дали има нужда от допълване с фреон. Така че, започваме. Сега ще ви покажа някои прости трикове, които да използвате, за да може да охладите колата си бързо и ефективно и съответно да облегчите климатика в неговата работа. Елате с мен. И така, паркирали сте колата на сянка в случая. Навън е около 40 градуса, в колата също е 40 градуса. Какво трябва да направите първо, след като се качите в колата? Първата ви работа е не да пуснете климатика, а да отворите всички прозорци. Това го правите за около 30 секунди, за да може колата да се обърне и ако се е нагрява повече, обикновено тя е загрята повече, ако е на слънце особено, температурата може да достигне и до 60 градуса вътре. Ако е загрята, отваряте прозорците, за да може да проветрите, все пак колкото да е, част от голямата жега ще излезе навън. Следващото, което трябва да направите, е да включите вентилатора на максимална степен и слагате да влиза отвън въздух. Не да обръща в купето, а да влиза отвън. По този начин вентилаторът ще помогне да се обърне още по-бързо въздуха и съответно температурата бързо да се понижи. Примерно около 50-60 градуса, много бързо ще стане около 30 и няколко градуса, приблизително колкото е навън. И така, след като изчакаме достатъчно време купето да се поохлади, е време да затворим прозорците. Отваряме всички прозорци. И така, следващата стъпка е да намалите вентилатора на средна степен и да включите климатика. Като настроите жалузите да духат горе, високо, защото студения въздух се издига нагоре по този начин и съответно пада надолу и така се осигурява по-добро и по-равномерно охлаждане на купето. Никога не насочвайте жалузите да духат право върху вас, защото това е супер дискомфортно. Нещо, което можеш да ползваш, за да намалиш температурата в купето, е да използваш сенници на предния прозорец или на страничите. По този начин слънцето няма да грее директно в купето и то съответно няма да се нагрява. Сега ще ви кажа някои прости неща, които да направите, за да поддържате климатика си в добро състояние. Първо, трябва да винаги да почиствате и редовно да смените филтъра на купето. Той се намира тук отдолу по жабката на всички коли, така че е добре да го изваждате и да го подменяте редовно или пък да го почиствате, ако скоро не сте го почиствали. Ако филтърът ви е замърсен, вентилатора ще духа много по-слабо, защото въздухът няма да може да преминава добре през него и това ще намали ефективността на вашия климатик. Така че това е едно от основните условия за добра работа на климатика. Другото важно нещо, което трябва да направим, е да почистим радиатора на климатика, който се намира точно пред радиатора на автомобила. Ако той е замърсен, вашия климатик ще работи доста по-зле, така че е хубаво, когато отидете на автомивка, просто с струя, силна струя да го минете и да го почистите от боклуци. Така вашия климатик ще работи доста по-добре. И сега идва интересната част. Как да проверим дали нашият климатик работи добре или пък има нужда от допълване с фреон. Така, първият начин е просто включвате климатикът си и го поставяте на среден вентилатор.
поставяте да духа на тези жалузи горе. Изчаквате около минута-две, за да може климатикът да поработи, може и 2-3 минути, за да може климатикът да поработи и да започне да духа наистина студено. И след това поставяте ръка на жалузите. Въздухът трябва да излиза направо студен, не хладък, не леко охладен, трябва направо да си е студен, много студен. Това е един от признаците, че климатикът ви работи добре. И така, ако все пак не сте сигурни дали вашият климатик духа студено или пък ми се струва, че не духа толкова студено, най-сигурният начин да го проверите е като поставите термометър с сонда в жалузите. За тази цел се настройвате климатика на минимална температура и след това поставяте вентилатора на средна степен и след това поставяте сондата в жалузите и следите температура. Изчаквате достатъчно време и температурата трябва да показва под 10 градуса, между 6 и 10 градуса. Ако показва в този диапазон, така вашият климатик работи добре и няма нужда да се притеснявате. Другия признак, по който може да разберете, че вашия климатик не работи добре, е когато забележите увлажняване или влага по предния прозорец или пък по страничните прозорци. Това е признак, че въздухът, който излиза от климатика, е с доста висока температура и затова се получава влага. По принцип влагата трябва да кондензира върху изпарителът на колата и да изтича отдолу под нея, а не да се отделя в купето. Другият начин, по който може да проверите дали вашия климатик работи добре, е като отворите предния капак. Преди това се настроите климатикът да работи на минимална температура и на средна позиция на вентилатора. След това трябва да локализирате тръбите на климатика. Обикновено са алуминиеви тръби, които са тънка и дебела тръба. Тънката отива към радиатора отпред и тя е гореща, а дебелата връща от изпарителът, който е вътре в купето. Обикновено тази тръба трябва да е ледено студена. Не студена, а ледено студена. Ако усещате ледено студена, то тогава вашият климатик работи добре и нямате нужда от зареждане с фреон. И така, ако все пак вашия климатик не работи добре, установили сте с предните методи, то тогава по-вероятно има нужда от дозареждане с фреон. В този случай е добре да посетите сервис, който ще източи наличния фреон и ще ви зареди точното количество фреон. То е обозначено обикновено или някъде тук долу на капака, тук в тази част, или пък на капака, като е посочено точното количество фреон, по случая 540 грама и какъв е типа на фреона. Така че е много важно фреона се зарежда на кантар и с точното количество, защото ако се презареди колата, може да повредите компресора и съответно да имате доста сериозен проблем. Друг признак за лошо работещ климатик на автомобила е когато чувате много често компресора да включва и изключва. Компресорът, ако включва и изключва, трябва да е на доста големи интервали. Ако чувате примерно в рамките на 5 секунди да включване и изключване, това е сигурен признак, че имате или недостиг на фреон, или пък имате по-голямо количество фреон. Така че е време да посетите сервис и да проверите какво става с вашият климатик, преди да е станало твърде късно.